Мислили си по нея Калиакра Стадиум Giants. Супер. Този матч, говорихме вчера за него подробно и стана едно от най-интересните неща в нашето съдийство. Господин Валери Петровски вади червен картон от съблекалнята, вадят и играч на гостите. Така, ще го видим това. Иначе да кажем, че още в четвъртата минута домакините от Калиакра успяха да открият резултата, но отговорът на отбора на Нафтекс не закъсня, тъй като 5 минути по-късно резултата бе изравнен. Тук сега трябва да спрем да видим. Тук е осъдена засада. Да кажем, че главен арбитър е Валери Петровски, иначе автор на гола за Калиакра Иван Петков, изравнителният гол за Нафтекс 90-та минута Лемперов. Сега гледаме тук, според мен няма засада. Така, тук като гледаме никаква засада няма, то абсолютно никаква засада няма. Християне, да, сега, между впрочем, да ви кажа, човека на Герба в Бургас води убедително. Йоан Костадинов смазан 45-6%, 16% за Йоан Костадинов, заедно с Валери Симеонов на второ място се бият за балотажа. Сега, Християне, гледаме тук. Гледаш ли в момента? Да, гледам телевизия, да. Така, сега, тук никаква засада, като гледам никаква засада за Нафтекс, беше спряна атака. Да, това е положение за Нафтекс, при което явно съдията не показва засада, но такава нямаше. Това на стадиона обаче никой не възрокта и бързо се отмина положението. Но явно, че от още първите минути съдийската тройка подсказа, че може би съдийството ще бъде такова. Аз да не кажа, че чух една реплика, която беше много показателна на стадиона. А това е положение за Дуспа, за което претендираха, че има Дуспа от ръководството на Калиакра и най-много Вили Вуцов. От тук само ако може да го види камерата, но тя няма да го види, той пробяга сигурно 30 метра до страничния съдия, за да докаже, че има Дуспа срещу Георги Станчев е този, който пада на терена, но Дуспа не беше отсъдена. Това е положение в 22-та минута на матча. Да спрем и да върнем, защото тук аз наблюдавам една много интересна елементна велизарка с нововъведение. Вярно е, че и двамата обаче не играят за топката. Това, което аз виждам. Сега, аз от това, което чух от хора, които разбират от футбол, като претендирам, че Емил Спасов разбира от футбол, и той каза, че Георги Станчев не знае как да падне. Иначе можеше да се изпроси Дуспа. Но той каза не знае как да падне и затова каза съдята не се върза на му свири Дуспа. Интересно ми е това, че с десния си крак, който е външния крак, гледай как отива напред, навътре го вкарва, за да бъде спънат. Ето го. Това положение беше голяма претенция, да, и от тук той вече тръгва да се хвърля. Вярно, че беше много несполучлив и шпагата на защитника, който в тази ситуация... Виж сега, ако трябва да сме честни, според мен, съдията, спорна е ситуацията, не е, че прави всичко възможно и невъзможно човека на Вили Вуцов да си изпроси Дуспата. Ето сега, и шпагата не е от най-добрите, но може и да даде Дуспа, ако трябва да сме честни. Абсолютно, аз така мисля, защото самия подход на защитника на Нафтекс е така малко изглежда грубичко и ако Валери Петровски беше решил, можеше да свирне. Но пък и там артиста така, нека да сме... Тук трябва да спрем да видим сега. При изпълнението на този фаул, тъй като ще гледаме буквално две ситуации по-късно, вече и как бе отсъдена Дуспа в полза на Гръш. Ще трябва да гледаме тук, защото там Дуспата е също за удар в ръката на играч на Нафтекс. Тук при изпълнението на този удар. Сега, аз смятам, че няма как да е умишлено тук, според мен, играта с ръка. Как да е умишлено? Това е с гръб към... аз така мисля. Просто слагаме го като една ситуация, да се види. Защото... Той е с гръб към него. Вярно, че топката среща може би ръката му, но той е с гръб към него и въобще никой нямаше никакви претенции на стадиона за тази ситуация. Най-много се оспорваше предната ситуация за Дуспа. Тя беше много бурно оспорвана, както от Вили Вуцов, така и от целия щаб почти на Калиакра. В интерес на истината тази ситуация, която преди малко беше повече Дуспа. Отколкото след малко ще видите за каква Дуспа става дума. Това е ситуацията с Дуспата. Да, ето това е ситуацията, в която се вижда за каква Дуспа става дума. Вярно, че топката тръгва по посока на вратата, но аз честно да ви кажа, от официалната трибуна не видях дали се удари в ръката му.
Сега, дали вярно, че топката е към вратата, пресича се нейния път, може и да бъде отбелязан гол, но хората, които бяха на официалната трибуна, казаха, че дуспата на Георги Станчев, която не беше отсъдена, беше повече дуспа, отколкото тази дуспа. И това е при резултат 1-1, което означава, че с тази дуспа домакините ще бъдат успокоени и матчът ще тръгне в съвсем друго русло. Но за тях, на жалост, то не стана така. Аз виждам, че сякаш като че ли топката се удря повече в коляното му, отколкото в ръката. И аз такова усещане. И аз коляно, бедро, нещо такова. Да, нещо такова, а пък от лагера на Калякра заявиха, че той е шляпнал даже с шамар. Аз не виждам как може да е шляпнал с шамар. Ние не можем да видим тук толкова добре. Да, може би от гледната точка не се вижда, но за мен е по-скоро топката удря в коляното му, отколкото в ръката му. Но въпреки това, обаче, Валери Петровски беше най-близо, то се вижда и от репортажа, и той посочи бялата точка без компромис. Но и там даже той в тази ситуация трябва да покаже жълт картон. Ето сега на Линков. Това е първият му жълт картон. Това е единственият жълт картон, който ние виждаме в матча. За оспорване на съдийското решение бе показан жълтия картон. Така, да, обаче тук вече той спасява дуспата. Той по правилник няма право да му покаже червен картон, а той му е съобщил, че няма да го пусне в игра и служебно го е отстранил от игра за второто полувреме. Отстранява го служебно на полувреме, когато се влезе с облекалната, тогава влиза четвъртия съдия и му казва, че... Чакай малко, след малко Йордан Линков ще го включим, за да видим за какво става дума. Това е другата претенция в матча, за която се твърди, че не са решение в полза на Нафтекс и не е показан жълт картон и играта Валери Петровски е да дължи. Според мен се вижда, че го задържа тук. Категорично задържане, според мен. Не е баш последен защитника, има и други защитници. Няма значение. За жълт картон говорим евентуално. Това е ваден жълт картон, да. Но Валери Петровски не го дава. Въобще не даде фаул тук. Той не даде фаул, да. А това си е очеваден жълт картон. Той просто си е нарисуван като по учебник. И това трябва да е Антон Димитров от Калякра, който го хваща. Иначе трябва да кажем, че и през първата и през втората част категорично за мен по-добрият отбор на терена си беше този на Калякра. Едно нарушение, виждаме жълт картон. Нафтекс за мен игра слабичко в този матч. Това е според моето мнение. Значи от това, което се видя на стадиона, в първите минути Калякра започнаха вихрено, отбелязаха гол. След отбелязването на гола Нафтекс като че ли стоеше по-равностойно, но постепенно се виждаше, че Калякра правят пропуски наистина пред гола. И сега вече това е гола на Иво Кискинов в 45-та плюс 2 минута от продължението. Тук Иво Кискинов извежда Калякра напред за 2-1. Голът се дойде като че ли закономерно, защото Калякра упражняваха, макар и незначителен териториален превес на своя противник. Още повече, че пък Нафтекс почти никакви атаки не правеше към вратата на Калякра. Не ги застрашаваше. Да, имаше и такъв момент. Но мога да кажа, че почти и двата гола на Линков влязаха, вижте, някъде от 3-4 метра пред неговата врата. Нали, там и двата му гола, и на Иван Петков гола, и на Иво Кискинов гола, бяха долу-горе от такива разстояния, от по 3-4 метра, които смятам, че не говори много добре за Йордан Линков като добър вратар. И сега това е ситуацията, може би, когато започва второто по време и Валери Петровски излиза и вика Йордан Линков да дойде при него. Той обаче не идва. Щабът на Нафтекс претендираха и точно този господин, той най-много претендираше, най-много оспорваше решенията, както на съдийската бригада, така и на Вили Вуцов, защото каза, че Вили Вуцов е виновен за изгонването на Йордан Линков. Християне, ти какво знаеш, значи, какво знаеш по случая? Значи, старши треньорът на Нафтекс на пресконференцията каза, че... Не бе, остави, чакай. Оставите старши. Дай хронологията. Кога му е казал Линков нещо или кога му вади червен картон всъщност? След последния съдийски сигнал за края на първото полувреме, според Вуцов, аз не чух лично Йордан Линков да е напсувал главния съдия. Вили Вуцов твърди, че Йордан Линков е напсувал главния съдия и тръгна да търси реплики към Валери Петровски. Ти не го личи, че той те псува. Йордан Линков излезе сам и напусна терена. Той не отиде при Валери Петровски, макар че Валери Петровски го потърси още накрая, преди да излязат от терена след първите 45 минути, той го потърси. Но той не отиде при него. На терена официално червен картон не беше показан. Както след края на 45-те минути, така и след излизането. Тук също виждате, че той не му е показал червен картон.
преди да дойда тук днес, да гледам този матч с вас, също се консултирах с мои колеги футболни съди от преди, когато съм бил и аз съдия, и те ми казаха също, че може да му покаже служебно червен картон и в съблекалната и по пътя в тунела. Така. За реплики, които са се разминили. Секунда само. Само малко при Кристияне Йордан Линков да наберем, за да чуем от него какво е станало. Какво става?